Здравейте хора, днес ще играем на зуба. Може би на вас не ви е позната играта, но разказва се за животни, които се бият. Имаме два героя, защото отскоро почнахме. Тук имаме малко монетки. И героя единия Дюк. И хора, ето това са героите в играта. Тази игра е като подобие на Brawl Stars. Сега като пусна една, две, три игри, ще видите за какво ви говоря. Защо? Ето. Не знам защо, ама не ме пуска да играя с още 4 човека. Явно ще играя сам. Това е старата карта, но иначе има още две, мисля. Или три. Всяко животно си има супер сила, като Brawl Stars. Така, за сега много хубави оръжия си взех. Оп, граната. Оп, мъртъв. Не. Приятел. Той ще ме отепа. Как ме наби демидж, бе? Още една лисица. Тук нямах, бе. О! Не умирай. Оп, оръжие. Така. Майко. Това е най-силното оръжие. Мъртъв. Много добре. 4 кила имаме за сега. Дайте да убиеме той. Да беше само той. Абе, и аз го отепах. Много ме кефи. Какъв звук издава. Точно от теб, бе. Не. То по-добър от мене. Кенгурото. Така малко да се засилим. Тук обаче идва бурята. Те изчакаме някои да умрат, да кемпим. Макар че нямаме много кръв. Тази лисица е на малко. Дойде по-близко до нас, ще е много по-хубаво. Няма да оцелели. Втори. Това обаче.
Не. Махай се от мен. Идва. Не. Как умрех, бе? Тя е доста добра. Тигрицата. Нещо второ място. Не е зле. Не знам иначе често за какво сте. Тук имаме чест. И после вратите се появят. Спирам синята. Спирам. Добре, бонус кутийка. Спирам тая. Добре. Избирам тая. Добре. Тук е без полицай. Не, тук имаше златен чест. Майко, този полицай какво търси там? Сега подвор синята. Ще е в синята. Какво ще направя? Онче, понче, щупено пиронче, риба, щука, махай се от тука. Добре. То, какво бъгнал ли е там? Не е бъгнал. Ох. Добре. Много добре. Това е добро. Дадени на лисицата и на лъва. Сега и на лъва даде едно такова. Добре, че го взех. Това ще ни е отново на полза. Дайте да си макснем сега лъва. Така, купуваме всичко. Да видим кой ще се падне. Обувки той вече има. И това не е зле. Не е зле. Хубаво. Тук да. Но. Зареди. Повече имаме много пари. И сега можем да играем. Да. Ето сега чак можем да играем с повече хора. Това е втората стара карта. Ако някой не знае тази игра, моля ви се напишете в Google зуба и според мен много ще ви се кефи. Моите, защото така се разпръснаха, бе, тук е идеален спам. Ей, полицай. Така. Тук има хубава бомба. Нещо пиле умря на секундата. Тук отгоре има обаче някой много добри. Да. Колко умряха? И тримата ли? О, тук има цял отбор. Много лошо. Аз и моя останахме. Така и малко целят. Това е да. Сигурно жирафа е там.
Гледаме, че моя не е толкова бърз като мен. Майко. Няма никой. Няма смисъл. Той ще тръгне с моя... Не. Така, 15 човека плюс нас с този. Много трудно ще победим, ама все пак двама са паднали. Оп, вече още един паднал. Страхме да не отидем там. Хайде. Вече страх, аз на страх. Оп, тако. Тя са добри. С тия отбор. Някъде е един, който е сам. Не е моя, не е моя. Виж, че е той. Него ли го? Не. Супер! И се сгазих. Как ще си използвам така? Нямаме. Оп, мъртъв. О. Така, мъртъв. Няма, тия са много тегави. Да. Просто бяха много повече от нас. Така, тук да вземем от тези пелетчета, парички. Па аз съм събрал. Ама, я вижте нещо. Като отидем някъде тук. Вижте колко струва една хубава кутийка. 12 000. Това са бая. Дори нямаме пари за ефтинката. Все още. Да продължаваме. Да си играем с лисицата. Нарочно не играя с лъва, за да може като го дигна, после да игра. Имаме лъв, акула. Сега ще е хубаво за цвет и да не се падне едно пиле. Още една акула. Или паун, ако може да не се падне. Това е пауна 11. Бийте го преди да стане късно. Така. Тя защо са толкова добри, бе? Да, брат, сега всички ще дойдат. Кой по той. Така. Хубавото.
Така. Значи тук се пие с това пиле. Тук има доста хубави неща. Аже, мъртво. Така за сега много добре вървим. Така да се хилнем. А тук ще го остава. Ми трябва. Тук някои доста са се побили. Златен лак. Ето тук моите са намерили. То вълк да ни води към капан. Оп, мъртво. Легна си да спинка. Сега имам 2 кила. 10 човека ня. Доста добре. Така. Спягахме от тука, носорога. Носорога, 9 брат. Тя защо? Техният отбор е толкова щупен, ако не е те. Ми заминахме. Да. Поне ще е хубаво някой да останем живи. Не всички. Хубаво, брат. Наша тишо в лавата. Абе, само аз той сме. Защо ако направих да ми е потрудно? Бой. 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 Бой, ама не трябва да кажа боя. Ти има 14 кила общо. Ма според мен това не е често къде го правят. Я затова го правят това със слова. Аре, давам го този. Защо ми? 1 час. Давам го тоя, тия 3 диаманта. Тия 3 диаманта. И ти вече за 5 диаманта, не. Не тук бе. Така да дигнем лава. Да. Така. Всичко. И тук. Време лисицата да дигнем. Така. Обаче трябва я скъпичка. Майко. Това не станах вече без пари. Да, нямам пари повече. Добре, лисицата е много окей. В принцип. Нека да продължаваме още една игра да направим. Нямаме сон. Дано да е 11, моля. Или даже да е по-нависоко. Не, 5 като мен. Нищо да е.
Обаче тук не ми хареса с тия слаби оръжия да се мерим срещу тях. Браво, бе, неща. Как ви го грабна? Нашия слон ще щупи. Касичко. Нашия защо е беда. Окей. Айде, рете. Бой. Да, много пиш, бе. Абе, да умреш, а? Той буквално не умира. Да, брат, смята. Смята. Разбира се. Мъртва. Така. Мъртва. Направо ги смачкахме тая игра. Останахме и сме срещу 4. Нашия шлон си е хилно. И ето ги 4-мата. Помощ. Малко помощ. Как е гонял? Какво стана? Къдня. Уф. Майво. Чакай, наистина хубавото оръжие. Граната и то. Той пак ме... Оп. Победа! Победа! Имам 5 кила. Буквално и жирафа има. Той от тя снима. Чакай, какво? Ние сме били с 2 жирафи. Мислех, че е само един. Все едно. Пишете долу в коментарите дали искате още видеа на тази игра. На мен по принцип много ми харесва. И не забравяйте да се абонирате, да дадете лайк и до нови срещи.